Ще сложа бомба. Искам да бягаш на малката яхта. Запали я, запали я. Дай време да бягаме! Браво! Екстра стана. Евала майка. Тая количка мога да ти кажа, че е малко нестабилна при високи скорости. А те предупредя. Ако стане нещо, кишно, как не поемам отговорност. Да. Ако стане щойнг, не поемам отговорност. Абей! Да сгазим някой. Ей, що снимаш, бе? Вече не е забавно, давай нататък. Добре. Ето с френците. Айде, бе! Стана жлюп, усети ли жлюп? Какво гледаш, бе? О, видя тя как се телепортира. Аз мисля да походя. Що приплескваш хора ти по този начин? Кулечите излетяха! Не! Кулечите излетяха! Къде отида? Защо? Ой, те искат да набият телата, къс сме. То ме бута. Къде отиваме? Мисля, че трябва да паднем така долу. Давай, ти си първи. Паднем долу, ли? Да, трябва да паднем долу. Нещо не ми се вярва, че трябва да паднем долу. Е, пише go to the sea. О, той имал яхта. Добре. Ще плуваме, майка. Шлюп. Как се хвърли? Това сме и ние човек след някой ден. Как да изплувам, бе? То сплува на гъдо. Аз съм като русалка. Е, пусни си и така си first person овицата. Не ли спомняш като бяхме русалки? Не мога да изплувам. Да си русалка. Не, не сни... Изплуваш, бе, как? Аз те виждам. Удавих се. Как? Как се удави? Ми... Не можах да дишам, ми се удавих. Да ни чувам. Добре, чай сега втори опит. Жлъп! Как пада? Абе, човек, това е на пичковци, бе. Дай да си взем мотор в такова джет. Съхнувачкин бък от Дюнери. За първ път го чухте, деца. Оле, ле. Ух, майко. Ти къде се... Къде си приплесна, бе, човек? Паднах малко в пичкин, бе. Това е моята лодка. Не натискам нищо, то само си плува. Да. Да, така е. И като русалка. Не ме гази, бе, този! Не ме гази, бе, този! Майко! Бързо, качвай си някакъв настреля, бързо! Бързо, бе, този! Кой те стреля? Не ще да запали, аре, дай! Дай газ, подай газта там! На къде отиваме, знаеш? Не ме гази! Има яхта на хоризонта. Но целта трябва да дойдеш. Давай, давай, качи се на яхтата, молеца! Няма! Ще пръдна на джета! Не! Ще пръдна на твоя джет! Това е моя джет! Виж какво! Разкарай се от мен, къде отиваме? Давай, надявал съм сега. Има не давай да фуни челада с състезание. Малко бе трудно да забивам надясно. Има една голяма точка, в смисъл няма как да не я видиш. Да бе, видях я. Жлюп! Жлюп! Ара, ти пикам на яхтата, какво става? Да дадата бутна? Ще ми бутнеш, куро! Тук има много яхти, има някакви хора. Дестрой да маркиз! О, сете! Какво става, бе? Тя ме подпукаха! Човек се бори ги всичките до един. Трябва ги стреляме помощ! Пюцк! Помощ! Аз сменям радиото на джета, как си взем оръжие? Къде не си, бе? На джет съм. С тап, пробай. Ау. Добре, аз ти предлагам да влезем с силно положение, директно да се метнем на тяхната ядка. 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 Тяхната ядка. Тяхната ядка. О, не! Това е много лошо. По-нощ, пилцх. Къде си, пилцх?
Тотално влязех в Валхала сред них. Да, човек, нещо. Нещо ми тече. Нещо ми тече. Не знам, мене ме приплеснаха като цяло. Ако може ли да ни зададат коли? Да. Виж го какъв е смо... Валхала! Чакам те на яхтата бързо. А ти качи ли са? Не! Не съм! Е, как тогава чакаш на яхтата? Чакам те до яхтата да се поправя. Пиуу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 ooo И сега какво? Дестрой да, Маркиз. А, трябва да взривим тая яхта. Така е? Бързо, че тя тръгна, да. Ще сложа бомба. Искам да бягаш на малката яхта. Запали я, запали я. Ари. Дай време да бягаме! Браво! Екстра стана. Евала майка. Ние сме уникални бандити. Файв стар. Е, яхтата потъна, не. Къде се припука? А, ето е на дъното, тя си потъва. What? Ние сме две русалки. О, да, човек, това е мега якото. Бре, трябва да вземе и тя пакети. Вземи пакета, не се дави. Мога да изплувам. Изплува. Какъв пакет е, аха. Давай, вземе тук кинтите в саки да бягаме, майка. Кинтите в сак, кинтите в сак. А, може да вземем само по един, добре. Може да вземем само по един. Стана малък шланг. Да, ги убивам. Джета ми бяга от мене. Кажи да спре да бяга. Спре да бягаш от джета. Абе, спре се гмуркаш, бе. What the fuck, удари си главата. Махай се. Спри да ми буташ джета, бе. Абе, ще пра... спри. Бзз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 z Добре, защо да джет бяга от тебе? Айде качи се на Тисниев. Вау, 15 часа го гони и накрая се качи при мен. Трябва ти пояс. Трябва ще си взема ръкавките. Виж, аз съм брав. Ооо, това беше яко джемче между другото. Харесвам. И така, двамата. Псевдоскамази. Отплаваха към залеза. Към залеза. Когато плуваш към залеза. Така не... идват от към залеза. Поправка. Грешка на езика. О! Искаш да пробваме докъде ще ви занесе този канал? Докъде ще ни заведе този канал? Аре, дай да ми къде ще ни занесе. И къде ще ни занесеш бе канал? А това представяш да на докара да на закара до другия мап. До другия. До другия край на мапа, вау. Абе, той има три съндъка, бе. Да. Ами къде. Окей, чао. Не! Стой! Стой! Къде е третия съндък? Ние сме взели само два. Отзад. Ма ние сме само двама човека, затова взехме двама човека. Два съндъка. Ей, някаква кола падна пред тебе! Какво? Някаква кола падна пред тебе, бе, човек. Каква кола, бе? Абе, не видя ли падна кола пред теб? Ще има една голяма кола. Ние сме пили доста. Да, бе, е тук има кола в момента отдолу. Има кола. Виж го не отзад нас. Той настреля!
Браво! Голямо каране, брат. Какво толкова носим в тези съндъци? Как бе? Долу пише с зелени букви. Най-важните неща. Уау. Пише крейц. Не, алкохолен табако. Аааа, пиеняците. Пиеняците две. Тоги, доставихме сега пиенето от 3-7 литра вино за половин час доставихме. Ако този епизод ви е харесал, плеснете лайк бутона, също така пустете канала на този господин и изважете се ви следващия път. Чао!